Здравейте, приятели! Както вече разбрахте, турнира за Суперкупата на Испания ще се проверява в Рияд, Саудитска Арабия, а в четвъртък един срещу друг град Барселона, Осасуна, след като в сряда сили премериха Реал Мадрид и Атлетико Мадрид. Т.е. победителите от двата полуфинала ще се срещнат на финал отново в Саудитска Арабия на 14 януари. Вече не знам какво да мисля за Барселона, след като отборът е на косъм от тотален срив. Казвам го честно, защото тимът не играе добре. Критиките към Шави ги има, постоянни са напоследък, макар че от клуба и от самия него са твърди пък позициите, че няма информации за раздяла, просто отборът минава през по-труден период. Тук, макар и в по-сложното състояние и положение, ще играя 1-1 първо по време, крайен резултат в полза на Барселона. Барселона, който се измъчи срещу четвърто дивизионен отбор за купата на краля през изминалия уикенд. Левандовски се наложи да вкарва късна дуспа и отборът се спаси от полурезил. Да видим. Ювентус приема Фрозиноне в турнира за купата на Италия. Четвърт финал. Доста разпилени във времето са тези четвърт финали. За купата на Италия на Апенините явно не си дават много зор. Малко до някъде приличат на нашата купа в България, където играха се 16 на финали, през това време 8 на финали, месеци нещо се търкаляше между ноември и декември, кой когато свари играеше мачове, само и само да се изтикат, но в Италия са нещо подобно, но разликата е огромна. Както и да е, четвърт финал за купата на Италия, само да припомня какво направи Фрозиноне в предишния етап от турнира, 4-0 като гост срещу Наполи, изхвърли актуалният шампион. Не става про за купата, а първенеца от миналия сезон. Но това тук няма да се случи. Овър на 2,5 гола в този двубой между Юве и Фрозиноне. Има един турски матч днес, в който аз ще се опитам да изляза с положителна статистика, както се казва, защото имам две прогнози за него. Сиваспор срещу Галатасарай. Домакините са в никак не лоша статистика. Три победи в последните си 4 двубоя. За Галатасарай няма какво да говорим. Ако следите поне малко по турското първенство, ще знаете, че от доста време вече Галатасарай и Фенербахче се гонят едновременно и са с еднакви точки на първото място. А завършиха наравно, така че отново никто един от двата отбора не се отдели на върха, само преди няколко кръга. Тук двете прогнози са следните. Да има гол в двете полувремена, което е със един приличен коефициент. Смятам, че това ще излезе без особени проблеми. И другата ми прогноза е Галатасарай да вкара над 0,5 гола през първото полувреме. Тоест, разчитам Чимбом да реализира до почивката. Още една напълно логична прогноза. Успех! Три двобоя в днешната права колонка. Дано имаме късмет, започвам поред на номерата. Санта Клара, Национал Мадейра, това е мач от турнира за купата на Португалия. Дерби, своеобразно дерби, тъй като двата отбора са на второ и трето място, ако не се лъжа, или трети и четвърти във втора дивизия на Португалия. Доста здраво са се захапали, реално между тях ще бъде надпреварата за завръщане в елита. Едно хикси по 3,5 гола. Поставям головете, тъй като домакините от Санта Клара за в първенство, забележете, имат само 9 допуснати гола в 16 мача. Доста здрава защита. Витория Гимараеш, Пенафел, още една среща от турнира за купата на Португалия. Този път единица, малко по-ниска. Домакините са пети в премиера лига в елита, докато Пенафел е част от втора дивизия. И Трабзонспор срещу Самсунспор, един матч от турския елит. Твърда единица тук, ако има логика, би било най-логичното нещо наистина Трабзонспор да спечели. То е третия временното класиране.